bebe. Korhan bilmezsin. Aa, Ama sanki gözleri çıkardı. Ай, Видеото ай прави сега малко. голичко. Голичка. Бубе. Я как дърпа, виж как става. Дърпа, виж номерчето. 8-8. Виждаш ли го номер? Ето. Не сме ги сбъркали. Ето други няма, бе. Не сте ги сбъркали. На Войчо си мя за сега. Ето го номер 8. Да, не сме ги сбъркали. А, на доктора мява. Kardeşine benziyor Fatmiş. Я да видим с Дозанка. Оля, и тя съм накала. Ver ona Оля, дай едно памперс. Да, аз ще взема. Памперс дай памперс. Баба, дай памперчето. Тя бабата ли? Да. Тя си баба. Как ще е баба? Тя Еми, много баба. млада, бе. Млада баба. Бе, ти много си млада, бе. Него коната да му. Айде, Дупинко. Ето, миличка, чакай сега. Ала, три уша вържам. Чакай сега, чакай сега. Чакай сега да те изчистим, де. Ейде го то. Така, дай сега първо да изтеглим. Айде да видим колко е. Тук на хартия. Не бе, хартия има, бе, човек. 2,810. 2,810. Дай сега. Всичко нормално. Всичко му е наред. Яде и иска майка си. Аха. Понеделник може да изчезва. И биберон търси. И биберон търси вече. Да. Защо не биберона? А, остави другото Не го каучука иска, то по-хубаво. другото е по-мекичко. Да, остави каучука, фати. Той меква. Мека, но той, тук виж силикон, той каучук, той Той е по-хубаво. по-хубаво, да. Ето, служи му в леглото това. Много Айде, с пръстите. виж, още търси, виждаш ли? Иска биберон. Пък е яла и сега сме му дали да еде. Кукла, виж каква е отворена. Виж каква е отворена, мома. Не, много е яшно. Много му се яде. Ама той и войчото тъй бе. Вижте, и той е ящен. Постоянно На Войчо си ли приличаш ти, а? Оле, мамо. Айде, баба. Айде, баба. Честито. Кисо! Не, сачен шакар. Това е карон, чабе. Повръща. Тъп Корхан. Тъщия го пак. И ще видя да не На една страничка. На гръбче някой го оставя. Виж ли раздяло за нас? Ето. Заповядай. Ще случи? Моя монка. Значи, А, би. Кой моноре тероса? Туто шате, Ян тотоно, Ян. Карай реди. Bu kadar da benzerlik olmaz. Uşak onun gibi şişkin mi duruyor? Bana benzemiyor. Kıza benziyor. Sana benziyor şu an. Maşallah. Ha, benziyor. Ninesine yavrum. Bu ne kıpkırmış mı? Ne olmuş baksana. Yan yatırmışlar ona. Böyle aktıysa şeyden, sütlerden. Bak sizinkilerin gözleri kapalı ne patladı. Fatmiş hadi emzir bakayım şimdi. Hoca geldi. Çok seriozda duruyor Orhan gibi değil mi? Çok seviyorum. Tavşan gibi duruyor şey. Ben tamam ben kendim olmuş şu an paketi çıkıp söylemedim. Ne yapıyorsun görsün Hasan. Silah çıkmaz mı? Te parı ye parı ya. Bre. Tamam babacığım. Kırıp çıkamazsın. Çok gırklıydı. İyi ağzı beyaz olmuş. Beyaz olmuş Mehmet'in Hasan. Aa ben